Малко аплодисменти за варитетните танцорки на нощен Лондон. И тая технология как изневерява. Представи си жената как няма да изневерява. Чатър-патър. Момичета, готови ли сте?
Вашите бурни аплодисменти за екстравагантните танцорки. Така, дойде време да забием пирона тази вечер. Така, както знаете, от много време се говореше за този 2 октомври. Дойде времето да посрещнем едно от най-добрите певици в България, така да кажем жената, която за 4 години покори сцената в България. Вашите бурни аплодисменти за Роксана! Айде, Лондон! Айде, Рокси! Много слабо пляскате. Много слабо. Айде още малко така да попляскаме за Роксана. Готови? Селфи, телефони, камери. Вашите бурни аплодисменти за Роксана! И я да чуя само толкова ли можете, добър вечер, бе! Добър вечер, скъпи приятели! За мен е чест и удоволствие, че съм тук тази вечер. Има ли българи тук или нямаме? Набират за чат пак. Скъпи приятели, искам да ви кажа, че съм много щастлива. Идвам с гръм и трясък. Че тази вечер можем да си направим нашия български купон, да се забавляваме заедно. Искам първо да благодаря на организаторите за прекрасното посрещане. Такъв концерт не е правен много отдавна, така че аплодисменти за всички организатори. Много, много благодарим. Няма да ви губя повече времето в приказки. Единственото, което искам да ви кажа, преди да започна да пея, че се надявам същите хора да ви видят в България на още по-голям концерт. Аз ще започна с една моя любима песен. Нежна нощта. Готов ли си? Маестро музика. Поздрав за всички вас. Вашите бурни аплодисменти за Роксана в Лондон. Най-страхотната публика в България, вие сте!
живя. Имам тебе, имаш ме, неща неща. Благодаря ви, скъпи приятели. Виждам, че сте готови за купон. Я да чуя, готови ли сте за купон? Готови ли сме да се забавляваме тази вечер заедно? Ами майстро музика тогава. Има ли шефове тук? Слушайте нови грешки, шефът на нощни гани, на партизан изпрани. Колеги и колежки, слушайте нови грешки, шефът на нощни гани, на партизан изпрани. Тая нощ е много теби, тая нощ ще се разцепи и за всичко е виновен той, шефа. Я да отидем в музиката, да мъдне къс светлината, правдата си как ще дойде той, шефа. А така, смешен си сега. А така, чакай сутринта. Ето е живота без шефе. И аз за тебе, супер си шефе, страшен си. Шеф за милиони, за купони, златен си. Ти за утре ще сме си Добричките, виж ли сега в режим неприлични всичките. Колеги, ще ви помоля да не пускаме пушек. Не пускайте пушек. и пак сме Кита на сезона. Ева на кой? начали шампион. Дай да отговори. Айде малко да се забавляваме. Колеги и колежки, служете нови грешки, шефът на нощни гани, на партизан избрани. Колеги и колежки, служете нови грешки, шефът Колеги, ще ви помоля да не пускате повече пушек. Не мога да пея пречи на гласа това. Тая нощ е много теби, тая нощ ще се разцепи и за всичко е виновен
хубаво, защото не може да се диша вътре. И аз за тебе съвместни безгрешен си. 6 милиони мърса комони златен си. Утре са утре ще сме си най-топличките. Отпреди за изпаште само. Упражненията лични всичките. Хайде всички да играем Славко Пора. Скъпи приятели, забавлявайте се, танцувайте, имаме време за секси. На сезона Емала Младжани шампиона. И така, скъпи приятели, ще ви помоля наистина да се разбираме. Аз съм една, вие сте 300. Има пушек. Малко неприятно в момента. Ще изчакаме малко да се дигне този пушек. Имаме време да се снимаме. Искам да се забавляваме, да танцуваме, да пееме, да го полясваме. Аз съм тук и съм при вас, така че имаме достатъчно време. Нали говоря на български, честна дума. Айде! Извадете телефоните! Готови ли сме? Я кажете селеса! Не ви чувам! Страшно селфи! Айде музика! Чакай, я да се става музика! She
ще ви помоля да бъдете търпеливи, да не се натискаме един върху друг. Има време да се снимаме, има време да пееме, да танцуваме и отново за Мерилин. Айде, маестро, нещо да избухнем яко. За Мерилин, обичам те! Има ли мъже за милиони тази вечер? Външна хоризонта, тихо ми пазете. И така, скъпи приятели, ако обичате малко се отръпнете от рукса на некичка, така, колко